лято. Какво друго да си помислиш, освен... Ти си бавно развиваш честичка. Искам мен да снимаш. Не другите букуци на около мене. Не, имах предвид, че е лято и всеки си мисли за... Помните ли едно време как пукаме по 3 дена? Някога даже и по една седмица. Не бе, хора, говоря за... Мечо, каква неприятна изненада ми направиш. Как се откоснаха? Мечо, ама не ме караш на почивка. Точно така. Всички отново ще отидат на почивка и ще си изкарат много хубаво. Или? Какво? Каква почивка ще гоним, а? Не знам, не съм го измислила още. Ще го решим по пътя. Паски, ако знаех докъде ще стигнем, никога нямаше сложение за теб, ами ще сложение за куче. Спаскай, ще умрем! Йонко, сигурен си, що е мястото? Да, шеф, сигурен съм. Чух ги много ясно, като казат, че отиват на почивка. Кой ще каже тя? Хареса ли бе тук в Италия? Коло, ние освен гробища друго не видяхме в тази Италия, бе. Ще давам хотела на тумористи на почивка да ходят. И за ко точно при тебе ще идват? Защото най-ефтино ще и при нас. Къде бе? В стаята ми няма вода. Ако ми досат още малко, ще го пъхна то след така и ще стрига цялата този хотел, да знаеш. Не бе, Мечо, мисли малко с газа се пред да правиш такива работи, да. Кирилка мисля, че не гони полиция, ма. Бруталка! Така, госпожице. Ще пишем. Тоест пък добре ли си, бе, Бустанджио? Какъв масаж желаете? Спортен. Аз съм бивш спортист. Едно време съм поставил рекорди по лицеви опори. Ай, ти тук джумбиш няма ли, бе? Ще ти се разсърдя. Вие двамата май не се познавате. Павла, приятно ми е. Никол. Георги се казвам. Никол се казва тя. Само не ми казвай, че си планирал 10-те дена, където щях да бъда при мама, да пиете вкъщи и да правите бардак. Момчета, малко са объркали нещата. Ако се обърка. Къде ми е турбата с плажните принадлежности, бе? Ой, то са дави. За ракията! Ай си ти! Почивката е всичко! Имаме подаден сигнал за шум от вас. Сега да чуваш нещо? Аз нищо не чувам. Единственото, което чуваме е, че... Лятото ще бъде незабравимо. Ще го помним и през зимата. И през другото лято. Защото почивката 2 е на море. Паске, осъзнах нещо. Ние и двамата с тебе сме семейство. Затова и майката. От 5 декември само в кината.